Висшето училище по телекомуникации в София ще представи новата си бакалавърска програма по киберсигурност. Паралелно с нея ще бъде открита и новата лаборатория по киберсигурност на високите технологии, която ще спомогне за обучението в новата образователна програма. Тя стартира в настоящата учебна година с първоначален набор от 60 студенти. Откриването й става възможност на правено технологично дарение от финландска и българска технологична фирма. В тържественото откриване ще участват ректорът на вуза, професор Димитър Радев, както и представители на дарителските компании.